Хайде на бас за 693 лева, 58 стотинки и 2 минички, че не можеш да направиш поставка за свещи от рамка за снимки. 4 рамки за снимки. Запазваме стъклената част и махаме хартийките. Сега взимаме един пистолет за горещ силикон и го включваме в ток. И започваме да залепяме стъклата за рамките им. Обикаляме с силикона по ръбовете на рамката, след което просто поставяме стъкълцето. Правим този процес още веднъж, повтаряме още веднъж и повтаряме един последен път. И сега по един от ръбовете на някоя рамка слагаме един малко по-голям слой горещ силикон. След което взимаме още една рамка и по ето този начин ги закрепяме една за друга. След което повтаряме процеса и от другата страна. Ставяме и втората. И сега взимаме едната останала рамка, поставяме тази структура леко настрани и слагаме силикон и по двата и ръба. Тук е хубаво да действаме малко по-бързо, за да може да сложим и от двете страни преди да е засъхнал. И по ето този начин я закрепяме отгоре. И сме почти готови. Сега остава само да вземем някой от гърбовете на рамките, да му махнем поставката и всичко друго от нея, за да остане чиста. След това налагаме отгоре върху свещника ни и виждаме горе-долу каква част трябва да изрежем. След една ножица махаме тази част, след което поставяме гърба на рамката. И сме готови. Остава само да включим свеща и да я поставим вътре. Аз сега имам едни пари, които си чакам, а ти през това време може да ми напишеш в коментарите какво да направя следващия път.